Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на честотите на радио България On Air цялата страна. Предлагам ви да видите кои са темите, които ще коментираме днес. Световният ден за борба с СПИН. Новооткритите случаи в България не намаляват. Експерти твърдят, че пандемията е затруднила превенцията и достъпа до лечение на ХИВ-позитивните у нас. Как войната в Украйна промени корабоплаването в Черно море и кои са рисковете пред българските моряци? И още, защо България остава сред страните с най-недостъпна среда за хората с увреждания? Днес светът говори за Световния ден за борба с СПИН. В България случаите нарастват, а превенцията остана много на заден план. Страната ни загуби, уви, много възможности за това да предприеме мерки, като започне редица кампании. Но това не е всичко. Стигмата пред заразените с ХИВ-вируса все още остава много силна у нас. Анализ по темата тази вечер започваме с Ана Любенова, психолог от Checkpoint Center. Здравейте и добре дошла, госпожо Любенова. Отказа ли се България от борбата в някаква степен и защо стана така, че в последните 2 години COVID отклони вниманието от всички кампании и усилия, които страната ни полагаше преди пандемията за овладяването на вируса? В България COVID само допълнително допринесе за това отдръпване от ефективните кампании, които имахме дълги години. Истината е, че при нас усилията забуксуваха още преди COVID, от момента в който свърши дългогодишното международно финансиране и трябваше държавата със собствени усилия да поеме тези кампании. Това е вече 5-та година. Ние сме без ефективна превенция в страната и с много намалени услуги в много области, свързани с това заболяване. Всичко е въпрос на пари или на осъзнаване на приоритети и важни цели, които България да следва? Не всичко е въпрос на пари. Добре, че започнахте с стигмата. Аз мисля, че стигмата продължава да бъде много силен фактор, включително и в определянето на приоритетите и целите, които си поставят политиците в това отношение. Тоест, в коя посока тогава страната ни буксува, беше думата, която коментирахме с вас, за това, че няма ефективни кампании, няма достатъчно кабинети, в които да се случва тестването, или в посока психологическата помощ? Буксуваме по линия на превенцията. Например, отдавна нямаме вече специализирани програми, които да работят с най-уязвимите групи, които да са на място, там където тези групи пребивават и да правят ефективна превенция. Буксуваме в начина, по който осигуряваме условия за тестване. Тестването за ХИВ е нещо много специално, много специфично. То трябва да се прави на определени места от добре подготвени хора, каквито, за съжаление, много такива добре подготвени екипи загубихме и в момента условията за ефективно тестване са много малко в страната. Също така и в грижата за хората, които вече живеят с ХИВ, имаше дълги години организации, които ги подкрепяха, правеха се групи, имаше психологическа помощ, социална помощ за тези хора. В момента мисля, че и последната организация, която предлагаше подобни услуги, прекрати тази дейност. Добре, тогава как обясняваме, че ако според статистиката заразените с ХИВ вируса стават все повече, е толкова трудно да намерим психолози, които да работят с тези хора? Това е специфична сфера, която изисква специфична подготовка. Освен това, психолози ще се намерят, но няма достъпни безплатни услуги за тези хора и не навсякъде в страната може да ги има. Сега един човек, който живее в София и може да си плати за подобна услуга, ще намери психологическа помощ, но в един малък град и особено ако нямате средства, това няма как да се случи. Сега вие казвате малък град и да върна разговора, може би, в това, с което започнахме, стигмата. Как живеят хората в малките градове в среда, в която може би много трудно ги разбират или ги отбягват? Живеят с криене на тази диагноза. Първо, трудно се стига до изследване на такива места, тъй като да отидеш да си изследваш за ХИВ в малко населено място, където хората се познават, където не си абсолютно сигурен доколко ще бъде запазена твоята анонимност и конфиденциалност, е много трудно и това води до отлив от изследвания. Оттам нататък, когато вече заживееш с тази диагноза, всъщност
С напредването на така медицинските решения по отношение на ХИВ, на мене ми се струва, че стигмата започва да бъде основният проблем на хората, които живеят с тази диагноза, тъй като вече това отдавна е хронично заболяване, което се лекува успешно, дава едно добро качество на живот в медицински план, дълга продължителност на живота, но с стигмата човек остава да се бори в общества, които не са достатъчно подготвени, за да приемат тези хора спокойно. Значи, освен всички усилия по посока ограничаване на вируса, казвате, липсва и кампания в посока образованост. Правилно ли ви разбирам? Да. Наистина стигмата може да бъде преборена с по-добра и по-качествена информация, макар че тя е много устойчив процес и трябва много постоянство, за да се справяме с нея, но с повече говорене по темата, с повече лица, с повече спокойствие може да се справиме с тази стигма и да се помогне на хората, които живеят с вируса, да бъдат по-добре приети и спокойни. Каква е ролята тук понеже говорим за кампании, на образователните програми, които би могло да има в училище? Казвам би могло, защото темата за здравното и сексуалното образование в училище отдавна стои на масата, но и там като че ли не виждаме онези желани цели, за които много експерти отдавна говорят. Да, за съжаление така е. Имаше години, в които неправителствени организации до някъде запълваха тази липса, но в момента и тези усилия са прекратени. Здравното образование беше въведено като част от обучението по биология в средното образование, но това не беше идеята, за която работиха здравните експерти дълги години. Идеята беше по-различна, тя не се случи и смятам, че има една голяма липса в това отношение. Какво тогава трябва да направи образователната система? Вие казвате, часовете по биология съвсем не са онова, което може да свърши работа. Здравни експерти да влязат в училищата, лекари, психолози или какво? Неправителствените организации? То пък и такива вече няма, казвате. Такива вече доста малко останаха, които да работят в полето на ХИВ-СПИН. Със сигурност трябва да са специално подготвени хора, които да знаят как да общуват с младите хора, как да им поднасят подобни деликатни теми и как да ги обучават така, че не само да предпазват собственото си здраве, а и да бъдат достатъчно толерантни граждани към хората, които са засегнати. Предлагам ви сега в разговора да включим и доктор Ивайло Паков и ще продължим с вас коментарите в тази насока, но да поговорим и от медицинска гледна точка за проблема. Здравейте, доктор Паков. Надявам се да се чуваме и да се виждаме добре. Здравейте, да, аз ви чувам прекрасно. Говорихме до сега с Ана Любенова за психологическите измерения на проблема, но чисто медицински цифрите какво казват? Наистина ли кривата на хората, установени с ХИВ вируса, върви нагоре, особено в последните 2 години в условията на COVID-пандемия, когато тестването и всички тези кампании останаха на заден план? Да, здравейте отново. Благодаря така за предоставената възможност за участие. Кривата върви нагоре всъщност от тази година. Година, в която вече се намира в един, да кажем, светъл период по отношение на COVID-19, на SARS-CoV-2 инфекцията, което е логично. Сега кривата по отношение на COVID пациентите намалява, кривата по отношение на ХИВ се увеличава. Мисля, че до края ще стигнем някъде до около 300, което не се беше случило в последните 2-3 години, тъй като ясно е, че целият времеви, материален, човешки ресурс беше изцяло насочен в така посока COVID-19, справянето с тази пандемия. Разбира се, видяхме какво се случи чисто в икономически, социален аспект, чисто човешки аспект, но в медицински пък се получи много интересно припокриване на две заболявания с много висок пандемичен потенциал. И мисля, че и аз и колегите се научихме на много. Аз съм работя все още с COVID пациенти, работя с ХИВ пациенти вече повече от 5-6 години, така че да, категорично кривата върви нагоре и всъщност за България ние скоро минахме и 4000 доказани пациенти. Това разбира се от началото на ХИВ пандемията, 80-те години, тъй като България все още не имат за страна с ниска честота на ХИВ, но това не означава, че пък не трябва да обръщате внимание на заболяването. Това аз поне чух част от вашия разговор с госпожа Любенова. Наистина центровете затварят един по един. Ресурсите са много по-малко в сравнение с преди, насочени в посока превенция
и тестване. И за това пък и ние като клиницисти, за жалост, в последно време виждаме все повече и повече от така наречените късно представящи се пациенти, което е много тъжно и не би трябвало да се допуска в една страна от развития свят, каквато всъщност сме ние. Това Като казвате, доктор Паков, късно открити пациенти, означава ли това, че медицината не може да направи много за тях или по-скоро това, което би направила при пациенти диагностицирани в самото начало? Да, със сигурност има разлика. Има значение по какъв начин стартира пациента своята терапия, т.е. какъв е неговият имунен статус, какво е нивото на неговата персонална, как да я нарека, към вируса защита въобще. Така че късно представящите пациенти, това са пациенти, които са отдавна заразени, пациенти, които не са знаели своя статус по една или поради друга причина, пациенти, които или не са искали, не са можели да се тестват на удобно място. И това пък е друг проблем за страната ни, че много малко са местата, в които човек наистина може да получи анонимна и качествена помощ. Тъй като ако мога да цитирам моя колега, с която работим в единствения център всъщност в София, който за сексуално здраве, тя казва, че диагнозите наистина е така, ХИВ не е само с капката кръв, която се взима. След това е един много дълъг път, който трябва да извървим с пациента. Първо те, след това при нас в клиниките. Така че проблема с тези късно представящи се пациенти за жалост ескалира и това е точно свързано с малкото и човешки ресурс, и времеви, разбира се, и материален, който се влага в посока превенция и тестване. Казвате за късно откритите пациенти и тези на време. Може ли да дадем ясен отговор на въпроса? Разполага ли България с възможно най-иновативните медикаменти и начини на овладяване на процеса? В това отношение категорично се нареждаме до всички наши съседки и западни страни. Даже ние изпреварваме повечето от балканските страни, тъй като разполагаме с всички съвременни еднотаблетни форми. Когато аз стартирах работа преди 5 години, това не беше толкова отдавна, разполагахме само с един медикамент. Сега вече разполагаме с 6 такива, даже гледаме и напред, тъй като на Запад, в Америка се одобри през изминалата година и първият инжекционен медикамент. Усилено се работи върху втори, който ще е още по-удобен за полза. Медикамент, при който именно поставяйки инжекция на пациента през определен срок, било то през 2 или 6 месеца, ние допълнително улесняваме и нас. Сигурен съм, че пациента получава най-адекватното си лечение и за пациента, който пък няма ежедневно да си припомни, че трябва да приема таблетка, тъй като това също е проблем. Ежедневното напомняне на диагноз. Така че категорично не мога да кажа, че ние тук изоставаме. Напротив, ние разполагаме с най-доброто тестване, говоря на ниво Национален център по заразни и паразитни болести и на най-добро ниво по отношение на терапевтични режими. Просто ни трябват повече хора. Така да кажем, човешкият ресурс е много важен и го няма. Със сигурност, доктор Паков, обаче последен въпрос. Понеже говорим тук и с Ана Любенова, каква според вас трябва да е националната политика на страната ни по отношение на превенция, информационни програми и образование? Стратегията трябва да е такава, то сигурно отново ще се повторя. Ако говорим за глобалната стратегия, която от години обсъждаме за ХИВ, така наречената стратегия 90-90-90, най-обобщено мога да кажа, тя се фокусира върху това 90% хората да бъдат диагностицирани с диагнози, 90% да са на терапия, 90% да бъдат с така наречен неоткриваем вирусен товар, което им позволява на тези хора да водят напълно нормален начин на живот, да имат свое поколение, да работят нормално, да остаряват нормално. Говорим за ни последни 90, които вече са качествено остаряване с инфекция. Така че наистина трябва ни малко повече фокус в насочено тестване, кадри, които да работят с тези лица преди да дойдат при нас в клиниките, понеже това го отбелязваме и с хората, с които работим, сестри и други лекари, че има значение, когато пациентът дойде подготвен, има значение, когато пациентът е доведен при нас от адекватни консултанти, има значение, когато пациентът заедно с нас колаборира и много по-бързо така се излиза от това състояние неприятно с установяването на диагноза. Да, така, неща, над които държавата трябва да работи като приоритети, разбирам и вашия призив. Благодаря ви, доктор Паков. Връщаме се в студиото и така и да завършим, госпожа Любенова. Струва ли ви се възможно държавата да направи това, за което и доктор Паков говореше, да стигнем тези 90-90-90? Или вече толкова сме изостанали, че тази цел е почти невъзможна?
Второто и третото 90, горе-долу се справяме добре. Проблема е с първото 90. Хората, които са инфектирани, да знаят своя статус, защото ако не работим върху първото 90, няма как да се развиват и второто и третото. Трябват ни повече места за тестване, с качествено консултиране, с гарантирано анонимно и безплатно тестване навсякъде в страната. И това не означава само пари. Благодаря ви много за участието, а ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. Останете с нас. Как войната в Украйна промени корабоплаването в Черно море и кои са рисковете пред българските моряци? И още, защо България остава сред страните с най-недостъпна среда за хората с увреждания?